Причината съпругът ми да е обсебен от мен е брутално проста. Аз съм обсебена от себе си. И нямам предвид арогантност. Аз също съм обсебена от него, но изборът ми е друг. Поставила съм себе си на пиедестал. Моята собствена оценка за това, коя съм, не зависи от това, което другите се опитват да ми вменят. Не зависи от неговото настроение, нито от неговото мнение за мен. Зависи единствено от това, което аз мисля за себе си. И тази хладнокръвна енергия се предава директно на него. Той е обсебен, защото аз знам какво мога да предложа. Знам какво нося в живота на един мъж и не чакам никого да ми го доказва. И той няма друг избор, освен да мисли по същия начин, защото това е стандартът, който аз съм задала. Повечето жени допускат една и съща евтина грешка. Те вярват, че трябва първо да бъдат избрани и да получат комплимент, за да си позволят лукса да имат самочувствие. Чакат валидация, за да се почувстват ценни. При мен е точно обратното. Аз имам самочувствието и реалността просто ми го отразява обратно. Не чакам мъж да ми каже, че съм магнитна или невероятна. Казвам го на себе си, вярвам го и светът около мен просто се пренарежда спрямо личния ми стандарт. Жената, която се държи като опция, винаги бива третирана като опция. Когато знаеш, че си незаменима, караш мъжа до себе си да прави и невъзможното, за да те задържи. Самоуважението не е егоизъм, то е закон на гравитацията. Метода Аура.